Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще бъдем полицай. Тази игра точно вие ми я казахте, така че надявам се да ви хареса. А след като изгледате епизода и ако искате още на нея, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. А сега, монстър, готов ли си? Ти ще бъдеш моето К9. Напускам. Що бе, не искаш да си куче ли? Не. Защо си мислиш, искам да ти куче? Ще те галя, ще ти давам бисквитки. Кой гали К9-ки? Всяко куче има нужда от обич. След като се пенсионират чак. Интересно ми е, на колко ги освобождават от работа милите кученца. Сигурно 2-3 години преди да починат. Не, то може би 5. Така, опа, да, влизаме. Кубината живота си сигурно са си... Аз отивам с кецове на работа. Колко професионално бих казал. Той време е за кът. Не, не е време за кът. Ало, време е за кът. О! Да си изберем герой. Кой да бъдем? Той имаме три варианта. Чакай, не гледах нищо. Кажи са, покажи ги. Имаме три варианта за избиране на герой. Кой ще изберем? Тони от Vice City. Прилича на Фокса. Не, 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 дай. Той е прилича на Фокса. Този ли? Не, не, мани го то, мани го то. То твърде много ми прилича на Фокса. Или този или следващия. Не, този ми харесва повече. Е, това е по-добре, да. А женския вариант? Какъв е? Не. Лелка, брат! Първият женски вариант е най-добър и то с розовата тениска е най-добър мъжки. Да, значи избираме него. Да, знам, че не мога да го променя. И цъкнах не, без да искам. Имаме карта като в GTA долу в левия тъгъл. Така, това е полицейското. Значи аз влизам и вече официално съм полицай. Те са ми инжектирали нещо и... How could we? Your last day of duty was painfully into everyone's memory. Ау! It's the same for me. Some of us didn't think you'd come back after the accident. I mean, that was quite a story. Nah, I've only just started here. I'm not quitting my job that easily. Добре, добре. Имаме глас, което ми харесва, защото много от тези игри просто седим като някакъв предмет. I'm sorry, I don't have better news for you. These guys always seem to be one step ahead of us. If that's the case, why are we still hanging around here? Well, that's what I call a proper work ethic. Put on your uniform and come and see the governor. Та започваме. Така, човек, виж колко е яко, наистина е като в GTA. Предварителна версия... Да, няма нищо общо в GTA, виж ходеното как е. Може би GTA 3. Е, няма значение. Има нещо общо. Така, да, трябва да си сменим всяка, дрехите. Всяка игра, където ходиш на third person с герой, има общо с GTA. Оп, така. Униформа. Ао, сега ще избираш ли? Не. И сме немски полицаи. Мерси, че съм чак сега забелязал. Еми, случва се. Играта не се казва на немски. А! Good morning, governor. Ah, there you are. Шефа ни. Welcome back. Did you have a good time recovering? I am back to sleep again. Just took a while, unfortunately. However, I would feel even better if you'd let me take this case. I want to put a stop to the races. Ой, има състезания! But I can't allow it. Не ми позволява. They almost killed me in one of their competitions. They stop at nothing and nobody. That is exactly the point. You don't have enough experience yet to take on these people. I have to agree with the governor on this one. They're a whole gang of criminals. With your current rank, you would stand a chance, even if today wasn't your first day. Damn. So, ще ни обучават. What can I do on my first day, then? I got a stolen vehicle report. That would be a good place to start. Добре. Will you take the case? Разбира се. Можеш и по-лошо. Okay. Let's make sure that the owner gets his vehicle back. Who am I working with? Hasn't anyone told you yet? You two will be working together from now. О, това ще ми е колегата. Okay. And what about? Oh, come on. I'm not that unbearable. Let's go. As it is a very quick work. Okay then. Do we just shoot off, or is there anything else I have to be briefed on? Of course there is, and I never just shoot off. Well, then it's a good thing I'm going to drive. Aha. I am allowed to, aren't I? For now,
as long as you stick to the highway code. Добре, okay. Добре. All right then, moving on. Аз ще карам. Успокоих се. Is, but the registration number has most likely been swapped. Опа, сменили са регистрационния номер. Of the same make and model. So, a classic traffic check? In a way, after all, we are looking for a specific car, but that doesn't stop us from reporting other defects. Understood. Добре. I'm driving. Айде да се захващаме. Can you вратите here, се отварят. О, колешката бе вика, здравей, колешке! Я да видим с каква кола ще бъде. Майде, колега, затичай се малко, нямаме време за губене. Моят наистина тича обаче като герой. Максималната скорост на спринтър. Да, най-вероятно имаме и умения обаче. Да, дано да имаш. Че съм бавен, нали? Оп. Я да видим най-важната част от играта, управлението на колата. Да. Даже ме учат как да карам. Имаме сирени, синя светлина. Добре, я чуме клаксона. И да го чуеш. Мигач. Това. Сирените. Ей, мале, малко на умря убие. Не чувам нищо, така че ти си... Да, знам. Ау! Добре, управлението не е от най-добрите, но и не е чак толкова лошо, честно казано. Мини се засти... Мини на червено, искам да видя какво ще стане. Ще ми се скарат, сигурно. А, не. Ръчните? О, ръчата работи. Не бях набрал. 120 ограничение, айде! Я да видим с 120, ако дръпнем ръчна. Да. Моментално спиране, те използват някакво лепило на гумите, според мен. А, спряни са светлините? Напротив, мигат. Не мигат, ето така мигат. Ето така мигат! А това отражението от слънцето ли е? Ами да. Защото някакво бъгва неприятно. Трябва да спра някой. Окей. Okay, let's take a look around. The vehicle we're looking for should be here somewhere. Някъде тук е. О, синята пред нас. Ехе, той ми го каза след като аз спрях почти. Бързо! Да го настигнем! Кой спира на магистралата? Ами, по принцип имаш право, сега колата е открадната все пак. Не, ти, защо спря на магистралата? Нямаш никаква причина. Защото аз съм български полицай все пак. Ето така до него. Пред него отиде. Може би няма да стане иначе. Остава от... Да, ето, стана. Пред него ли трябваше да отидеш? Стана. Той си тръгна. Оп, ето, отбихме го. Така. Просто отидохме на някакъв такъв стоп от магистралата, а не директно на магистралата. Явно има определено време, в което аз трябва да съм до колата, докато съм му казал да спира. Здравейте, господине! Good afternoon. Why did you stop me? I've stopped you for a check. За да питаш. Please show me. Давай документите. Мюлер Енрико. Каква е тази комбинация между немско и испанско име? Че... Мелещи малко. Така, тези двете мачнаха. BM с това мачнаха. Добре. И лицето му и то мачна. Чудес. Everything looks fine. Да. Дръкс да му направим. Чай, ще погледнем превозното средство. Please wait a moment. Какво? Трябва да направя проверка. Опаля. Какво? Няма си идея, ти му разбиваш багажника май в момента. Не. Проверявам номера по някакъв странен начин. Проверявам мигачите. Това. И тези са чекали. Добре. Работят. И багажника. Сега ще му го разбием. О! Кво е това? А буквално е кола. Това не е кола. Вино! И не пие от него. Няма проблем. Раница. Мога ли да я отворя? Да откраднем нещо. Не мога. Добре. Пъди има си аптечка. Не можеш да отвориш. И тук вътре какво крие? Ми не можеш. Не мога. За какво са ги направили въобще да му ги гледаш, като не му ги отваряш? Това е триъгълника.
Мисля, че сме готови, но тъй като има алкохол, ще го накарам да духа. Thank you for your patience. Do you agree to a breathalyzer test? If you insist. Айде. Как го лапна. Добре, 0-0. Браво, бе. You really have not been drinking. Ще го тормозиш ли още? Не, стига му толкова. Айде, продължавай. You may proceed. Overall rating. Нещо не си направил както трябва. Е, кое? Някакви неща, които не съм детекнал. А, трябва да му се направи глоба? Защо? Май трябва да абсолютно, като го спреш, трябва абсолютно всичко да проверяваш. Mm-hmm. Може би се е надрусал. Нищо, следващата кола. Учим се. Това ми напомня малко на... Това. Той ако се е надрусал, поне да се направи малко да изглежда като надрусал. Да, така е. Keep driving. The vehicle we're looking for has to be somewhere. Добре, добре. Calling all cars. The stolen car has been sighted. Oh, видяха я. Айде. We'll get him. Foxtrot 1, can you get us the position where the car was last sighted? Here you go. But you have to hurry if you want to catch up with him. Да, спокойно, спокойно, аз съм състезател. Put your foot down. Oh, now I may? Yes, you may. Get him. Палим. Спокойно, спокойно. Бях тръгнал да казвам, че играта много ми наподобява на тази, в която съм граничен полицай. Забравих името. Защото пак трябва да правя някакви чекове и чудеси и когато не ги отгадна правилно. Така ли, той не е на отгатване, а на умения. Просто докато се науча, въй! Не, каране за тази игра не изглежда да е добро. Не, просто е трудно. Но да, завиването не е от най-адекватните. Ето я колата. Сега заставам пред нея и я карам да отбива. Той е същия. Аз малко го ударих. Спираме те. Да. Трябва да седи. Трябва да го спра отпред. Стой! Ама той е с по-бърза кола! Ние какво караме? Спокойно играе, Васе. Ще го настигнеш. Ма да, виждам, че ще го настигна. Той се отдалечава. Ти спря, бе, от какво очакваш? Ето сега го настигаш. А, какво? Той, защо? Забави толкова. Добре. И сега трябва да застанем ето така. Не! Проблема е, че пича не знае как кара. Оп, на 46%. На 46% горе в... горе в ляво гледай. Ето, блокирам го. Блокирам си, само не знам как да си отреча камерата. Спокойно, моето момче, спираш, гледай го как кара неадекватно. Не. Няма да те пусна. Като го дари се дигна май по-рязко процент. Не знам. Бат, е така ако работиш. Да. Оп, готов е. Спряме. I am arresting you for hindering a police inquiry and for leaving the scene. А не също, просто също кола. I beg your pardon? I didn't even notice that you were driving behind me. Да. Пича казва, че не е забелязал. Айде, приятели, аз заминавам. Майстор на гипс картони. Нещо не е доволен. И сега трябва да го откараме обратно в това. Я, те са тук в дупница. Между другото, виждали се в задната седалка, че седи. Айде се върти тази камера да е. Да, вижда се, ето го. Това е добро. А, но тук не ми позволява да продължавам. Тук сега влизам сръчна, пич. И си мега прост. Леле! Аз ти казах, че може да стане някоя глупост. Ами, завъртяме. Не очаквах толкова рязко да се завърти колата. Направо ме боли, като гледам как се виваш на това. Мале. Така, ето че стигнахме. Разкарай се на буркан. Ох, знак стоп. Браво, Василе. Какво? Така. И пристигаме.
Дали ще има анимация как го вкарам в затвора? Я да видим. Представянето на играта е добро. Физиките не са от най-реалистичните, но... От най- живи и здрави. От отгоре върху полицейското си обе овощна градина. Не знам дали видя. Така, точно през централния вход със сигурно ще го вкарам, не отзад. Имаме си бензиностанция отпред. Е, разбира се. That's why it's so good to be back at last. Even though you now have me as a partner. Тези май не се харесват, но... Така, maybe айде. It's good to have someone by your side who's a stickler for the rules. Rules are important. They're there for a reason. And you know them all by heart. А те не ме харесват, защото преди не съм спазвал правилата. Patrol, и съм карал като ненормален. Case, о, колко много експириенс, а така... И мога да вдигам ранкове. Така, тя следващата мисия е при шефа. Здравейте, шефе. Ще ни дадете ли нова работа? At the moment I have no particular jobs for you. Няма пиша. Най-сега ще пусне да си търсиш и някакви... Виж, тук има някаква патка, която трябва да събера. Къде? Но къде е тази патка? Може да е на втория етаж. Не, не, тук трябва да е. Чакай, чакай, я ходи, ходи, почи да ходиш, мисля, че патката е колегата ти. Дали бе? Не е колегата ми. Това е от тия скритите неща. Значи е на бюрото му нещо. А, чакай, чакай, видя ли, видя ли, видя ли, върни си, върни си. Спри така. Нещо светло. Ето я! Оу, а дъклинг! Изи. Взимам си я. What's that in aid of? Ще му обясня. Go away. Не, не, ще му обясня. And so you thought you just walk off with my duck, eh? Oh, I thought it was nobody's. Does this here room look like it belongs to nobody? Не, не. No. Shall I put the duckling back where I found it? For God's sake, no. I don't want that thing. Just take it with you and close the door behind you. Мале, мале, already gone. Намразиха ме от първия ден! Откраднах патката на шефа! А такива видях, че ги има из цялата карта, аз затова се чурех какви са тези работи. Ще събереш всяка една папка на тази планета. Мхм, добре. Колега, айде да ходим на патрул. Нямаш колега, сам си. Още по-добре! Ще правим глупости! Спреги тия сирени, моля те. Тега. Ах, колегата ти! Е кампел в колата. Пусна съм мигач. Готово, спрях го. В смисъл, пусни го сега, но после го спри. Май на тъмна мигач. Ти си полицай за куски мигачи. Нали? Така. Еми, кой да спрем? Ти жълката, каква беше тази жълта светлина, да фък? Не знам, отиваме на магистралата и ще спираме хора. Дълго. Еми, спри първия, не, спри автобус, спри автобус. Добре. Този дали не кара... Не, не, мани го, мани го. Не забравяй, че си в Германия. О! Имаме мисия. Айде, приемам я. Не, исках да си бузда спреш. Пред има нещо, пред има нещо, спри. Да, това е пак от тези, които трябва да събира. А, не, това е телефонно обаждане. Има такива мисии като в GTA. Но сега имаме друга работа. Има някакво преследване. Не, това не е от историята. Просто обаждане. Като минеш историята, станиш мисия. Mm-hmm. А, така ли? А, виж реклама на котка. Не, верно не гледах. Чакай. А, добре. Ай, голфаджия мръсен! Как ме засича? Вагаджия! Пожарна? Линейка? Остана? А, не, ето трябва да го фанем. Стоп! Иначе да, ще има и катастрофи между другото. Те са от историята обаче. Този ще се отбие сам. И ще сам. Имаш чупени коли. Май. Чудесно. Стой на място, чай. Не. Моли от тука да го спрят. А това е това бе, бялото бе, ведето го минало, не. Това ти казах, стига. Стоп. Ау. О, имаме и демидж. Си. Това трябваше да ми го кажете по-рано. Чакай, чакай. Аз съм на 2% пак, демидж. Попри го пак. 2%. Ето, допирам го. Да, допираш го и той спира по-лесно.
Aha! I am arresting you for hindering a police inquiry and for leaving the scene of an accident. You've been tailgating me, and now you're arresting me for it? Ai, de geno! Влизай! Тази е млада. Ай, виж как се ядоса обаче! Не, мислех си, че ще е щастлива, няма да се ядоса. О, имаме камера! Ще бъдем гадни полицаи, ще сложим камерата. О, да, скри се зад някой мост и къмпи. Нали? Българска работа. Между другото, хора, не знам дали сте запознати, но по принцип полицаите имат право да поставят такива камери статични само на отбелязани места. А това нещо в България масово не се спазва. Наскоро ми казаха тук в Дупница за някакъв пич, който сложил камера между две къщи. На съвсем рандъм. Между Дупница и едно село. Те се крият, а това не е по закон. И не знам дали сте запознати с новите правила, които ще влязат от 2024-та. Но ако не сте, по-добре се запознайте, защото ще изядете много глоби. Ти, монстъра, няма ли да изкарваш книжка? Изкарвам. Оу, монстъра шофьор. Мазна. О, не, не, защо казах мазна? Спри! Ще те изтрия от приятели. Я ще се изтрия. Виж. Каква ръчна? Докара, не знам какво беше това, но докара нещо. Гей ся! Гей, ай, бе, бате, каква е? Добре. По-добре ходи дрифти в GTA, често ти казвам. Да, там може да ми се получи малко по-добре. Леле, жал ми стана за колата ти. Е, 5%, 6%? 6%? Демидж вече. Как? Защото нали се чупваше в другото BMW да спря. А не, не знам. Удряше се в него, плюс това на стени навсякъде, всеки удар ти е демидж. Хванахме те! Ау, какво е времето навън, май ще завали. Карчей се води това. На тебе кога ще спре смяната? Никога! Ние сме вечна смяна! Ние сме Робокоп, Терминатор! Я да видим къде е сервиза да поправим колата. Стой. Чули се, че се оправи от сервиз, може би просто трябва да поръчаш нова. Това какво е? Тук има нещо специално. Special Mission пише. Да, отиваме ли? Ми да, това е добър финал. Преди да си гръмна колата. Чакай. Прогрес. Я, колко е голяма картата? О, виж! Може да апгрейдваш ли? Да. Ще има изстреляне! Интуиции... Всичко има. Да, общо взето готино са я направили. Играта е добре и само трябва да си оправят задължително управлението. Мхм. To avoid totaling your car, you can have it brear to do this... Можем да се оправим от бензиностанция. Айде я поправим. Че 6% са си 6%. Ето тук. Моля ви се, не ми взимайте много пари. Ние сме полицаи все пак. Може да измислим нещо. Зато по полицейска класа 6% демиш не мисля, че е проблемно. Не знам защо обаче няма ролбарове отпред. И някакви по-такива бронирани неща. На автобан сме все пак. Добре, отиваме към специалната мисия. Виж, все пак са се погрижили да има някаква природа. Това ми прилича на онази кулата от Торонто. И отстрани някакви софийски панели. Е, това нагоре дето стърчи. Функт, какво? Къде какво? Табелата, я. Нека извадим камерата. Горки автобус Саджия. И да му премерим средната скорост. Добре. 62 км. Браво, бе! Само не знам как ограничението ти е 100, като трябва да е 80 май. Беше 70, пишеш ли си го? Имаше табелка, Василе. Да, то пише табела, но вижте на пистолета ми го даде 100 като ограничение. Абе, мани, гледай знаците. Мали, аз казвам с 170, а тук ограничението е 100. Пак ще ме уволнят май. И ще претърпя инцидент. Нека нам... скучи. Какво? О, ле, ле. През какво минах? А, 1% демидж. Да, но през какво минах? Имаше някаква тревичка. Просто... Тревичка! Добре. Я удари.
Това е като в GTA определено. Минаваш през тревичка и се случват някакви... Ето, имаш и бордюр около тревичката. Почти стигнах до специалната мисия. Ако беше GTA, ще получиш speed boost. Нали? Ето тук. Тази специална мисия, нали знаеш, че мога да е престрелка, а ти май дори не си подготвен да стреляш нега. Не, щом съм я дали, значи трябва да мога да я изпълня. Ето така. Animal Road Hazard. Някой ще е... Или някой животно ще е сгазено, или... Да. Айде, приемаме я, да видим. Какво прочете, че още не гледа? Това е ситуация. Обадиха ми се. Деде, тоя черния го сприва. Аз докато го настигна... Foxtrot 1? I have more detailed information for you now. According to the corner... Кой навали? Видя, че го настигам. Видя, че го настигам, една се съобразя. Go for Gia, брат. Кво да кажа? Добре, пристигнахме. Оу! Сега някоя крава ще излезе, нали? Я да видим. Как е спокойничко. Ето я. Тая Саша ще избеснее. Ще я ожи ли нещо, или? А! Какво? Тая ще катастрофира в карите ли? Ми... Този свири... Кравата реши да се раздвижи. Що за ограда е това? Охо, подуши нещо вкусно! Тя сега ще излезе на магистралата. Жената няма да има време за реакция. Този я изпреварва, докато си говори по телефона. Watch out! That's dangerous! Just some woman driving way below motorway speed. I was gonna say that... Оу. Какво? Пича спаси кравата, но полетя. Как въобще правиш такова нещо? Не знам. Този има някакво специално умение. Жената си спря обаче. И тя си хрупа. Аз я фушок. Дойдоха още крави. Те се присъединиха към цирка. Това ограждение заслужават най-тежката глоба, възможно. Нали? Да пробвам и аз да си шивам в кравите, освен. Да. Не искам уволнение. Така. Сгазият на Милка, бе. Телешко ще седе днеска, давай. Потроши колата, пич. Удри кравата, бе. Ще се опитам да я застрелям. We have arrived. Let's get to work. Easy for you to say. What are we going to do with the animals? Let's just make sure. Телешки бургери. The best thing to do is to secure the accident scene. Да, ще трябва да сложим триъгълник. Yes. That'll definitely stop the cows. Кравите не, но хората. I'll find out who the animals belong to and you can question the people involved in the accident. I'll join you in a minute and be careful, animals are unpredictable. Така е, така е. Айде отваряме багажника и да си сложим такова и да вземем конуси. Айде, Ден, нали ми светна зелено за поставяне? То навсякъде ти свети зелено, през цялото време е зелено. Не е зелено това, виж. Е, добре, бе, сложи го като ти свети зелено, стига мърда като доха. Чакай, бе, ето така. Оп, един тук. Един тук. Well, you're a beauty. So calm and level-headed. My partner could easily cut a slice from you. You're right. Not in the literal sense, of course. You could stay nice and in peace. Nobody's going to cut anything off you. Готово. Сега трябва да направим снимки. Ето то ми показва. Готово. Първата успешна снимка. След което това трябва да бъде зумнато. Добре. Колегата. Само че той не ми беше оттаска. Тази кола. Штракваме нея. И кой друг трябва да штракнем? Не знам. Някоя крава?
А, кравите май. Не. Може би наистина не, няма да е крава. Собствениците нещо... на кравите, собствениците на кравите сигурно. Не, те не са тук. Не. Е, това са те? Това, това са двамата, дето са катастрофирали. А, бе. Да, да. А той е невредим, пича. Еми, естествено. Не е, добре, какво друго? Тези... Тази траба. Да, вау. Готово. Добре, сега да говоря и с двамата. Трябва да поправим някакви неща. Това е тук някъде. Това е тук някъде. И остана само тази кола. Която обаче гледа насам. Да, горе, долу, по-далеч. А, така. Готово. Готово. И сега трябва да поговорим с тях. Определено си трябва опит с играта. Първоначално. Can I ask you a few questions? Айде. It's good that you're finally here. What happened here? This fellow here happened. It's a miracle that no one was seriously injured. I couldn't agree more. Did you manage to observe anything else? Like how that fellow was talking on the phone? Because that's what he was doing. Ouch. He wasn't concentrating on his driving at all. Did you see how the accident happened? 100%. No, unfortunately not. I only heard the crash shortly after this fellow overtook me, and then there were suddenly cows all around me. We will find out exactly what happened. Don't worry. Thank you for your assistance. Добре, много полезна беше. Инцидентът е старал пред очите и нищо не знае. Не видя кравата ли какво? Wise, right? Така каза. Той мисля, че той не знае как дигне тази кола. I'm rushing to an important meeting and suddenly this creature is standing in front of me. Аха, бил е на митинг. You crashed because of the cows? How exactly did that happen? What do you think? The stupid cow was standing there in front of me. I was scared to death and yanked the steering wheel around. Аха, той се завъртял. We'll ask you a few questions and then we're sure to learn more. Ще го питаме за телефона. Ай, кравата идва към мене! Измамник! Адвокат! Добре. Само че не сме секюрнали достатъчно. Защо? Пише ми го на 63%. Сега трябва да говоря с партньора ми. Шефе, какво правим тука? Тая кола за скрап май. Чакай, дема, защо бягаш от мене? Стой да си поговорим. Нали си ми приятел? Добре, ще си прибере кравите. Дай да си откаднем една. Because such a huge cow will definitely listen. You're not supposed to ask them, you're supposed to shoo them. But maybe it'll help if you flatter them. You have such a beautiful voice to listen to. Hey. Monster, това да не си ти? Какво е? Прекрасен мазен глас. А, и сега трябва за... Какво трябва? Ами, давай. О, трябва да ги бутам. Абе, бутния наобратно, бе. Да. Чакай. Ебутния, бе, върви. Посока, която ти сочиш. Айде, махни се. Брат, имам 3 минути да вкарам кравите. Добре, защо колко трябва ли са? За време 6. Да ги вкараш? Не знам, няма да успея. Ако побързаш, ще успееш. Е, може как ще успея? Може би трябваш да пакнеш няколко наведнъж. Или не можеш. Ето тя си флю, хееееее. Това не е крава, това е Елен. Давай. Елен вика. Давай. Дето сега хванах 2 май. Давай, бутни черната. Кво правиш, бе? А, добре. Давай на там. Така е по-лесно. Ох, та, бе, какви тия глупости. Те като се доближат си влизат сами, ама... Още малко. Ай, сега и двете едновременно. Ще успееш. Не, бавиш се. Давай, бутай го. Е, тази влезе. И тази сега ще влезе. Готово. Не влез. Как че не влезе, бе? Влезе. Ама тия тука трите... Въй. Имаш време. Стой, бе, на здраве. Ако беше ти тука... За една минута успя три. Буквално не се притесня, имаш достатъчно. Давай една по една, даже да не стане грешка. Не, наведнъж, нямам време. Давай. Има невидима стена, така че тя ще ми помогне. Айде, чочко!
Той е Рекси. Ще находиш другите чочковци. Бате, това е да се обясняваш на теле. Добре, добре. Влизат, влизат. Няма ядове. Полеме кеви, че тука са вкарали реализъм, а не да я хвана като в онази игра с училището, да хвана акулата, брат, и да я носи. Само радвам се, че не се ядосала някой от кравите, че да ме наръга. Добре, айде, още малко. Бъгна тука. Не видима стена. Не видима. Готово, стена. Готово, готово. Влязоха. Едновременно. Почти. Ей, лъвски скок, брат. Ето, че решихме и един изключително готин сценарий. Да видим сега какво предстои. Мисис Нюдорф, we've been waiting for you. Can you please explain us why your cows were walking across the motorway? Oh, dear God, this can't be true. How did that happen? Tell us. Surely the cows didn't work it out all on their own how to get out of the field. I can't help you there either. It's a mystery to me how the cows escaped. Well, there must be some reason. Think about it a little and then come round to the station in the next few days to make a statement. Well, thanks for your help anyway. Да, точно взето някой може да я откраднал от оградата. Може. Ама те кравите са! Вайненца. Хайде събирай. Добре, айде ще го изчистим. Откъде можем да вземем обаче метличка? Ето. Аз съм Баба Яга. А трябва да го задържа. Ти си Баба Яго с пластмасова. Да. Добре, прибираме. И айде колега, да си тръгваме. Няри кой да... се заговори с колежката? Еми, са, пича знае работата. А кой ще изчисти тука тая сцена? Не знам. Чао, чао! И до нови срещи! Ма ти можеш още да се кюрнеш. Не трябваше да тръгваш още. Можеш да налепиш още някакви глупости. Да, имам бонус таскове, които не съм свършил. Но все пак беше готино. Ами хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се играта да ви е харесала. Изцяло от вас зависи дали ще има поредица на нея. Така че ако искате, щупете тежко лайк бутона, абонирайте се за канала, ако сте нови, и напишете долу в коментарите мнението ви за играта. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.